Здравейте на всички в още едно видео. След огромния успех на бицепс, трикове, които помогнаха на ръцете ми да пораснат, мисля, че е време днес да говорим за трицепс, трикове и техники, които помагат на моите ръце да пораснат. През 90-те години много се говореше за това, беше много популярно, че 2/3 от обема на ръката идва от трицепса. Сега не е толкова популярно, но той е прост факт, продължава да бъде истина. Ако искате да развиете ръцете си до техния пълен потенциал, останете с мен до края на видеото, за да видите едно упражнение, което промени всичко за мен. И така, нека да навлизаме направо в темата. Това, което спира прогреса ни в залата, от една страна, особено що се отнася от тренировката за бицепс и за трицепс, това най-вече се дължи на това, че ние приоритизираме съвсем естествено бицепсите. И като казвам ние, имам предвид мъжката част от трениращата аудитория. Причините са няколко, затова нека да ги разгледаме. Първата една очевидна е, че бицепсите са лесно видими. Второто нещо е, че когато човек не си дава сметка, че също голяма част от ръката е трицепс, той съвсем естествено започва да тренира предната й част. Връзката мозък-мускул е още едно нещо, което ни кара да усещаме мускула по-добре, напомпването по-лесно и поради тая причина отново, ден след ден, седмица след седмица, година след година, ни намираме себе си отново да изпълняваме все същите движения и постигайки практически същите резултати. Това създаваше проблем до края на 2000-та година, нека да го кажем. С развитието на информационни технологии и информацията по-специфично в сферата на бодибилдинг и фитнес, ние се сблъскваме с нещо ново, което в момента застава на пътя на развитието, лично по мое мнение, на тези, които искат да изградят впечатляващи ръце и по този начин една балансирана и впечатляваща физика. И то е следния. Това са набралите в последно време особено сплитове горна и долна част и не толкова тяхната структура, а колкото твърденията, че част от работата се поема така или иначе от трицепса или от бицепса, при избутвания или издърпвания и оттам с последващата логика, че това би трябвало на базата на учебника да бъде напълно достатъчно. И едва ли не, ние трябва да направим само серия или две допълнителни, за да може да се включим в това, което препоръчват един или повече учени в сферата. Макар това да е вярно, в известна степен, за начинаещи и средно напреднали, лично моя опит показва, че има един момент, в който нещата не се случват. Споменавал съм ви за моята най-успешна програма, в която тренирах ръцете 3 пъти седмично с рамене, още в средата на 90-те години и където постигнах един значителен резултат, говорим в порядъка на 4 до 5 см, зависимо от лява дясна ръка и нещо, което ми донесе доста добри резултати. По-късно съм използвал и експериментирал с тази система с доста от моите клиенти, като последния завърши неговата тренировка за ръце през изминалия месец. Резултатите бяха за нещо от порядъка на 8 седмици, около 2 см на всяка ръка. Това ме накара да замисля и да направя това видео и да дам едно единствено упражнение за трицепс, което първо сигурен съм никога не сте виждали, но ще видите след малко. И второ, ако приложите системата серии и повторения, съм сигурен ще ви донесе минимум толкова растеж, също и във вашия случай. Преди да го направя обаче, искам да кажа още едно допълнение, защо смятам, че бутащи, дърпащи сплитови и този тип не са подходящи, когато искаме да развием специфично ръцете. Подчертавам да развием специфично ръцете. Първо, когато преминаваме през базова програма, по-късно през сплит програма, идеята е да разтоварим обема, за да може да натоварим повече от него. Това, което обаче се изисква от нас като напредваме също, специално като бодибилдери, културисти, е да имаме по-добър контрол на самите мускули, което ще означава при нас на лежанка, че колкото по-ефективни ставаме, не се интересуваме единствено от повдигната тежест, а от това да можем специфично да контрахираме самите гръдни мускули и по този начин да изолираме доколкото е възможно трицепса. Разбира се, пълна изолация не е възможна, но схванахте идеята. Ето защо, ако просто оставим на самотек да се случат нещата, най-вероятно, ако не сме надарени с добри мускули на генетично предразположени към добър растеж на мускулите на трицепса или на бицепса, ние ще трябва да му обърнем допълнително внимание. Казвайки това, имам още една теория, която е следната. Всеки човек
има специфично заложена част, която просто расте по-лесно от останалите. И тези, които са наистина талантливи културисти, са тези, които всичките им мускули реагират еднакво добре на всичко. Работата е там, че ние говорим за 99% от нас, които не са така надарени, трябва да положим и усилието. Затова ето и за кое упражнение имам предвид. Споменавайки, че 2/3 от обема на ръцете се дължи на трицепса, искам да ви представя едно упражнение, което е много старо и съм сигурен, че отдавна е изчезнало от арсенала на много хора и от залите въобще. Ето защо не е и познато. Днес обаче ви представям самото упражнение. Това е разгъване на глава, коленичил на пода с лежанка пред вас, както го виждате в момента на видеото. Причината това видео, това упражнение да бъде най-добро според мен за развитие на трицепса е най-пълният стречинг, който то осигурява на дългата глава на трицепса. Затова без да излизам в излишни латински наименования, нека да разделим трицепса на три. Външна, средна и вътрешна дълга глава. Голяма част, още 2/3 от обема на самия трицеп се дължи именно на тая вътрешна глава, която и в стегнато положение подчертава отдолу добре самия пад на трицепса, който компенсира височината на бицепса. Изпълнявайки това движение, правим няколко неща. Използваме най-основния принцип и той е следния, че когато успеем да разтегнем един мускул в максималната му дължина от става до става, ние му даваме пълната способност той да направи също така най-пълна контракция. Мислете за ластик. Колкото по-дълго може да опърви един ластик, толкова по-голяма скорост или еластична енергия той ще натрупа в себе си. Абсолютно същото нещо се случва и с мускула. Ето защо смятам, че това упражнение е най-доброто за тази цел. И за да покажа как това е важно за мен, искам само да ви кажа, че през последните 10 седмици аз самия експериментирам с това движение и правя него и единствено него. Като сериите и повторенията, само след малко ще спомена точно как се изпълнява. Та, ако искаме да развием максимално ръцете, трябва да спазим няколко неща. Да атакуваме трицепса с движение или упражнение, което импонира на нас самите, и за да разберем кое е то за нас, най-добре ще бъде да се вгледаме добре в тренировката, да се фокусираме и да замислим кое е повторение, кое упражнение ни дава най-добро напомпване, най-добро остатъчно парене, забележете, не помпене, а остатъчно парене след като серията е завършила. Кое усещаме най-добре? Ако има такова, което усещате по-добре, може да бъде и по-добре да стоите с него. Това е друга теория, която имам, че за всеки крайник и всеки човек и всяка индивидуалност има такова движение, което е най-добро. Ако не искате да мислите по въпроса обаче, просто останете с това, което ви препоръчвам. Ето как го направих аз и ето какво се случи. Изпълнявах две и единствено две работни серии, 3 или 4 пъти в седмица през ден, всяка следваща тренировка, независимо каква беше тренировката ми след това. Изпълнявах го в следния вариант. Тия две работни серии изпълнявах 10 повторения, в които след като завърша, почивах 40 секунди и изпълнявах, опитвах се да изпълня общия брой от повторения, които съм изпълнил в първата серия. Причината да го е направя да постигна нещо като дроп серия или допълнителна серия, но не с цяла минута почивка, 40 секунди. Независимо дали това ще еш да ми отнеме едни 40 секунди да завържа други 10 повторения или 2 пъти, 3 пъти по 40 секунди, целта ми беше да достигна първо до максимален фалит и второ да отида много зад него и трето да достигна достатъчно голям обем, за да стимулирам нов растеж в една и съща мускулно влакно с едно и също упражнение. Това е причината да се придържах само към него и разбира се, втората причина е тази, че не исках да имам и други упражнения, за да съм сигурен, че единствено това е което работи, ако въобще работи. В моя случай имах много добри резултати, за съжаление, тъй като не меря ръце отдавна, не мога да кажа какви са, но просто забелязах един много добър растеж на вътрешната глава. Ако искате да направите това, организирал съм всичко, включвайки и тренировка и упражнения за бицепс с съответната препоръка в един 6-седмичен цикъл или специализация за ръце, линк за който може да намерите в кутийката с описанието отдолу. Това е специализацията ми за ръце и ако вие самите имате нужда да стъпите крачка напред в развитието или просто сте объркани как точно да направите периодизация и искате да взаимствате частица от моя опит,
може да отидете долу, да свалите специализацията за ръце и да я направите заедно с мен. Цената е напълно символична и по-скоро подкрепя канала и всичко, което правят. И ако прецените, че това е нещо, което ви интересува, всяка помощ е добре дошла. Разбира се, ще имаме група, в която да коментираме резултатите на всички и съм отворен напълно за обратна връзка от всички вас, които ще участват в този експеримент, така да го кажем. И нека да видим как работят нещата. Сигурен съм, програмата ще ви шокира и направо изненава с нейната простота, но не позволявайте това да ви обърка. Гарантирам, резултатите ще бъдат на лице. Линка е отдолу, да се захващаме за работа. Аз съм Стан и ще ви видя отново в следващото видео.